Министерство на отбраната променя наредбата за безплатна храна и ободряващи напитки. Национално сдружение за честа на пагона стана на 30 години. Акция в Бургас Мевере установи схема за продажба на наркотици. Добър вечер! Вие сте с централната емисия новини на военния телевизионен канал. Аз съм Анна Мариникоева. Министерството на отбраната променя наредбата за безплатна храна и ободряващи напитки. Промените регламентират реда и нормите за осигуряване на безплатна храна и напитки на обучаващите се в квалификация офицер от резерва и на различни видове екипажи. Промените касаят екипажите на кораби при плаване и штурмова готовност на кораба извън територията на Република България, на екипажите на плавателните средства от декларираните сили при активиране за участие в операции, мисии на НАТО и или Европейския съюз и на курсантите, на участващите в осигуряването на водолазните спускания, както и в дейности по осигуряване на защитата на живота и здравето на населението, опазването на околната среда и имуществото при бедствия. Наредбата влиза в сила от деня на обнародването й в Държавен вестник. Уникална мултимедийна изложба за света на дирижаблите, величето им в началото на 20 век и Ямбол като център на германска авиобаза бе открита в регионалния исторически музей в града. Тя е дело на световно известния италянски изследовател на дирижаблите професор Масимилиано Пинучи. Подобна хай-тек експозиция се поставя в България за първи път, твърдят музейни експерти. Светът на дирижаблите, когато Ямбол беше част от него – по това име италиански изследовател на дирижаблите професор Масимилиано Пинучи представя историята на дирижаблите през 20 век, когато те достигат върха на величието си. Защо Ямбо е в центъра на света на дирижаблите и е бил част от световното им величие? През 1917 г. германски цепелин L-59 излита от летището край село Кабиле, където се намира огромен хангар върху бетонна основа и поема на мисия с официалното име Китай, за да достави храна, медикаменти и боеприпаси за германските войски в Танзания. Цепелинът лети до Хартум в Судан, когато германски генерален штаб получава фалшива радиограма от британското разузнаване, че германски командир Пао фон Летов Форбек е убит и операцията се прекратява. Цепелинът, който трябва да остане в Африка, поема по обратния път и поставя световен рекорд, като след кацането отново в Янбул е установено, че е изминал близо 6900 км. Изложбата на професор Пинучи представя чрез мултимедийни проекти и 3D анимация историята на дирижаблите, размерите и височината скоростта на тези въздушни кораби. Зрители е активна част от перформанса и само управлява различните слайдове и видеопрезентации. По време на откриването командират на авиобаза Безмер и началник на Ямбулския военен гарнизон полковник Милен Димитров прочете нарочен поздравителен адрес от командира на Българските военно-въздушни сили генерал-майор Дим нашето дълбоко уважение към всички, които с активното си участие, идеи и усърдие помагат за промяната и развитието на Ямбол и превръщането му в едно по-добро място за живеене в град с бъдеще. След като изведнъж изчезват като динозаврите, сега дирижаблите преживяват ренесанс. Докато беше в Ямбол, професор Пинучи научи чудесна новина от Калифорния. Вчера проектът на основателя на Google Сергей Брин направи своя първи полет на нов прототип, чието крайна цел е да достигне ново, непостигано предизвикателство да кацне на Южния полюс с около 100 пасажери. До сега изложбата е представена в няколко италиански музеи, но истинският и център е в Ямбол, където тя ще бъде представена до февруари. След това изложбата ще бъде поставена в Националния исторически музей в София, преди да поеме към Франция и Испания. Накрая отново ще се върне в Ямбо и ще остане за постоянно. През есента града ще стане център на световна конференция за дирижаблите. Това не е малко за една неправителствена организация. Вчера станахме на 30 години. Съобщи председателят на Национално сдружение на кубовете на запасното воинство за честа на пагона, капитан Първи ранг от запаса Цвятко Дончев на рождения ден за честа на пагона бе приветстван от председателя на Съюза, генерал от запаса Златан Стойков и главният секретар, полковник от запаса Павел Станев. Отношенията между ръководствата на нашите организации на централно, областно и общинско ниво винаги са били традиционно конструктивни и диалогични, се посочва в поздравителния адрес на генерал Стойков. Националното сдружение е колективен член на Съюза, а неговият председател е член на Централния и управителния съвет. За празника са получени и продължават да се получават поздравления от много приятели на сдружението и от неговите клубове в страната. Започваме организацията за рали, за ретро и класически автомобили Розова долина 2025. Оточняваме маршрута от зачеста на пагона и съюза на офицерите сме в състояние да приемем 6-7 екипажа, каза капитан първи ранг от запаса Цвятко Дончев. До края на октомври по републиканската пътна инфраструктура ще се придвижва личен състав и военна техника. Придвижването е във връзка с ротация на военни формирования, които участват в съвместната българо-американска подготовка на учебен полигон Ново село. Двама души са задържани при мащабна полицейска акция започнала в 6 сутринта на територията на цяла област Бургас. В нея участва и жандармерията. Към момента има двама задържани на два различни адреса. И двамата задържани са от активния криминален контингент от търговията с наркотици, уточниха от полицията. И на двете места е установено голямо количество дрога. Установена е и нова схема за наркоразпространение, чрез сканиране на QR-код. Това е Наркотичното вещество е паковано по този начин, като дози. Когато купувачът отиде да се получи стоката, получава и това талонче, на което има QR код, регистрира се по този начин и влиза в телеграм канала, където са всички, които търсят и могат да се получат това, което търсят. Акцията продължава на територията на цялата област. Преди броени дни МВР обяви, че Бургас е с най-много сигнали за купуване на гласове. До момента това са 15% от всички в страната. Вие сте с новините на военния телевизионен канал. Остава да видите. Руските сили продължават офанзивата си в източна Украина. Израелско нападение срещу територията на Сирия в близост до границата с Ливан е прекъснало работата на граничен пункт между двете страни, съобщи Франс Прес, позовавайки се на информация от Ливанския министр на транспорта. Това е втория блокиран пропусквателен пункт от общо три по границата между Ливан и Сирия. След израелско нападение на сирийска територия на стотици метри от сирийската гранична охрана, пунктът Алкаа не работи, заяви ливанският министр на транспорта. Той добави, че нападението е блокирало пъти за движение на автомобили и камиони. По думите му в момента работи само един от общо трите гранични пункта между Ливан и Сирия. Междувременно трима служители на медии са убити при израелски удар в югоисточен Ливан. Ударът е попаднал в сграда, където са били настанени журналистите. Няколко журналисти са убити, откакто в началото на октомври миналата година започнаха интензивните боеве по ливанско-израелската граница. Руските сили продължават офанзивата си в източния украински град Селидово в опит да поемат контрола над части от града. Това съобщи украинската армия, добавяки, че Москва е тълкувала града 19 пъти с големи пехотни сили. Базираният в Съединените щати институт за изследване на войната потвърждава за значителния руски тактически напредък в и около Селидове през последните дни като отбелязва, че усилията на Москва да превземе града идват за сметка на потенциална офанзива срещу Покровск, основен приоритет на Русия в региона. Украинската прокуратура съобщи, че руски войници са убили четирима пленени украински военнослужащи близо до Селидове, като уточнява, че те са се сражавали близо до града, когато са били пленени при руска атака. Междувременно 12 000 севернокорейски войници вече са в Русия. Владимир Путин не отрече това твърдение. Това как Москва ще прилага договор за партньорство между Руси и Северна Корея си е нейна работа. Така руският президент Владимир Путин отговори на въпрос дали е вярна информацията, че Пхенян е изпратил хиляди войници в Русия за войната и срещу Украина предаде Reuters. Путин не отрече, че в Русия вече има севернокорейски войници, но каза, че не действа на страната му са довели до ескалация на конфликта, намеквайки за западните доставки на оръжие за Киев. Рубериката ни Дезинфорадар днес опровергаваме руската дезинформация, която твърди, че управляващата партия в Молдова подготвя прехвърлянето на молдовска земя на военни съоръжения за нуждите на Украина. Дезинформацията всява заблудата, че правителството на Република Молдова е одобрило наредбата за отдаване под наем на частни земеделски земи от местните власти. Смята се, че законодателната инициатива е насочена към улесняване на прехвърлянето на земя за нуждите на Украина и западните страни за изграждане на военни съоръжения. Ето как отговарят европейските експерти на тази дезинформация. Повтаряне на прокремълския дезинформационен разказ за използването на територията на Молдова за военни цели, особено в контекста на пълномащабната агресия на Русия срещу Украина. През февруари 2024 г. парламентът прие нов поземлен кодекс, а на 9 октомври 2024 година правителството одобри регламент, проистичащ от кодекса. Той предвижда условията при които местните власти ще могат да поемат управлението на земеделски земи, които няма да бъдат добре поддържани в продължение на две последователни години, се казва в съобщението на Министерството на земеделието. Промените имат за цел да осигурят отговорно използване на земеделските земи, което няма нищо общо с военно предназначение. Всичко от дезинфорадар може да видите в отделна секция на нашия сайт armymedia.bg. Това бяха по важните събития до този час. Останете с нас след прогнозата за времето и спортните новини.